Когато става въпрос за крайни срокове, работодателите следят за стриктното им изпълнение. Нормално, но има ли такъв работодател, който откликва на финансовите нужди на своите служители по всяко време от месеца? Такъв, който веднага ще ти даде аванс, защото бойлерът ти се счупи сутринта или пък за неотложен ремонт на колата? Едва ли? Твоят работодател държи на това да си концентриран и отдаден на работата си. Но как да стане, когато мислите ти са насочени към това как да намериш много бързо едни пари? Точно за такива проблеми си има InstaCash. С InstaCash казваш край на скъпите кредити до заплата, покриваш неочакваните разходи на време и дори пестиш пари. Кажи на шефа, че това е най-бързият и лесен начин да осигури на служителите си незабавен достъп до част от възнаграждението им преди деня за заплата. Когато се появи неочакван разход, отваряш приложението, виждаш колко можеш да заявиш и в реално време изпращаш необходимата сума към банковата си сметка. Парите ще бъдат при теб за по-малко от минута. Готино, нали? InstaCash ще помогне на работодателите да подобрят финансовото благосъстояние на служителите си. Така и резултатите ще се увеличат и стресът ще се намали. С InstaCash всички печелят. Защото InstaCash е партньорът, който подкрепя бизнеса и му помага да расте. InstaCash. Повече от заплата.